относно това доколко готови сме да се справим с природата в тези месеци, но за това ще си говорим само след малко. Началото е дадено, а пък най-вероятно ще наблюдаваме през по-голямата част от срещата. Удар на Шоу, много силен. Коварно може да бъде всяко такова изпълнение. И в първата контузия в днешния двубой, смисъл да бъде основна причина за такива с екипа на Ботев Враца, той получава този шанс именно да бъде и капитан на Ботев Враца. И първата възможност пред Ботев е факт и тя ознаменувана с попадение на рожденника. Ботев Враца излиза напред. Разбира се, ще изчакаме да видим, защото от тази гледна точка не бе абсолютно ясно дали няма засада. Заради лошите метеорологични условия и като цяло обстановката във Враца, няма да имаме възможност да отбелязваме подобни дискусионни ситуации с това да имаме и помощта на графиката с линиите, защото просто не е възможно от това, което се вижда и от самите линии на терена, а пък мисля си, че този гол ще бъде отчетен като редовен, защото нямаше засада, поне от повторенията. Именно, че финансовото състояние на отбора ще бъде перфектно до края на този сезон със сигурност. А пък това бе и греда, която спря Шоу от поредното му попадение след Десподов силно центриране. Към момента то се оказва доста сериозен проблем за футболистите на Ботев Враца и тук резултатът е изравнен. Лудогорец се умява сравнително бързо, сравнително рано в първата част да върне този гол пасив, защото тук просто защитата на Ботев Враца се провали. Наистина много сериозна грешка, защото нито имаше футболист в розово, който да създаде каквато и да било опасност за футболиста в зелено, който върна по най-добрия възможен начин към Игор Пластун топката в опасна зона и в последния момент Алекс Сантана прати топката във вратата. Не може да говорим за каквото и да било нередно, просто много сериозна грешка от играчите на Ботев Враца. Красимир Тодоров бе футболиста, който и така Лудогорец изравнява. Сега още една възможност. Ще продължат с настроение футболистите на Орлите да играят и тук центрирането на Спас Делев можеше да се окаже още по-фатално за Ботев Враца. Далечен удар, спасяван Красимир Костов, добавка от Спас Делев, но над вратата. Още веднъж с което разполагат футболистите в Разград. Отлично подаване към Ненов, той се измъква, може да завърши, но право в ръцете на Серджио Пат попада удара и отново точен. Много добра скорост от страна Юлиан Ненов. Около позициониран в класирането отбор като Лудогорец и състав като Ботев Враца, който действително е аутсайдер. От една страна съставът на Лудогорец доминира и тази ситуация също бе много изгодна за гостите. Данската лента, която му бе връчена специално за днешната среща. Още един точен удар за Ботев Враца и отново на Юлиан Ненов. Но това показва колко сериозно отношението от страна Ботев Враца към юношите, към младите таланти с момчетата на Даниел Моралес, който трябва да припомним не днес този, който води отбора, защото има симптоми на COVID-19. Още една отлична намеса от страна на Красимир Костов. С една ръка този път успя да отрази удара на Каули. Достатъчно време имаше футболист на Арда. 12 вече са ъговите удари за Лудогорец. Още една чудесна възможност
И в този момент Оливия Вердон праща топката много над вратата. Топката стига до Недялков. Десподов. Ето и ударен Десподов. След това и Недялков ще има възможност да отправи подаване. Още един пропуск за Лудогорец. Много коварен изстрел, който бе отразен, разбира се, от страна на Костов. След това продължи атаката с сериозна опасност. От страна от ключова и темата за това дали сме готови в тези месеци за качествен футбол. Много опасен удар от страна на Недялков. Макар и в обсега на Красимир Костов. Направя така, че отборите им да играят по един начин, може би и състоянието на терените в му. Тодоров. Няма засада в първия момент. Успява Антонио Георгиев да се завърти, след това отправи удар неточен. Няма засада, ще има корнер. Още един момент, в който Ботевраца се пък изглеждаше достатъчно заплашително за отбраната на Лудогорец. Каули. Още една възможност. Удар, който минава покрай вратата на Ботевраца и отново го отправи Шоу. Сантана е човек, който отправи удара, но ще доведе ли тя до желания резултат, до попадението. Много бе близо тук отборът на Лудогорец. Именно до това, но топката попадна право в Красимир Костов. Пиеро Сотирио в търсенето на 15-та смути отбраната на Лудогорец. Сега ще центрира при втория корнер. Василев разминава се. Ще има завършващ удар и това бе много близо до попадение в полза на Ботевраца отново. Лудогорец тук вече, трябва да кажем, че и оцелява. Имаше разбъркване в наказателното поле, не беше подготвена напълно отбраната на Лудогорец и тук с намесата на Оливия Вердон се предотврати евентуално попадение. Дали щеше да реагира друг футболист в розово? Това също е интересно. Продължава Ботевраца да търси попадение в вратата на Лудогорец, но пък и шампионите се справят. И веднага поглеждат към път титулата си. Недялков. Добро центриране на Недялков. Точен удар, но Красимир Костов отново с геройска намеса. Всъщност неговите спасявания не са също основната причина резултата да се запази. Отново шанс за Лудогорец. Може би и далечен удар на Алекс Антана над вратата. Драганов на този етап не дава последен съдийски сигнал. Шанс за Лудогорец. Ще има ли завършващ удар? Пиеро Сотирио! Гол за Лудогорец! В последната минута, даже след тези добавени 6 минути, имаше шанс Лудогорец да стигне до трите точки и го прави. Много важен момент за Лудогорец в този сезон, защото орлите могат да се чувстват като победители днес, но вече разликата с ЦСКА ще бъде 6 точки. Толкова важен е гол за Лудогорец. Успя да оцелее съставът на шампионите в тази среща и да стигне до трите точки в добавените секунди на срещата. Това доведе и до напрежение по трибуните, но Пиеро Сотирио, честно казано, този гол действително ми напомня на попадението на Серхио Агуеро за Манчестър Сити през 2012 година. Абсолютно сходно в последните секунди, а и всъщност това до голяма степен може да бъде и един от шампионските моменти за Лудогорец, ако разграчани стигнат до титлата и през тази кампания. Разбира се, до края има предостатъчно време.
на Ботев Враца да погледа напред. До този момент Лудогорец стига до успех срещу Ботев Враца с 2 на 1 с гол в самия край. Инфактен финал на този сблъсък, но Лудогорец ще има достатъчно поводи за радост, защото вече има аванс от 6 точки на върха в класирането в FBT.